3 стаен апартамент, 144 500 евро в сградата зад мен. Заповядайте да го разгледаме и отвътре. Влизаме в самия апартамент. Баня с тоалетна. След това влизаме в холовата част. Място за да се разположите в вашата кухня. Тук може да се сложи трапезната маса с гледка навънка. Супер гледка. Меката мебел. Телевизор отсреща. Един страхотен апартамент. Продължаваме навътре и го разгледаме изцяло. Една хубава ниша за вграден гардероб, спалня, доста огромна и просторна спалня, още една баня и тоалетна. Стаен апартамент без втора баня и тоалетна няма как. И втората спалня. В общи линии това е апартамента. Ако искате да го разгледаме заедно, заповядайте с мен или ми се обадете на посочения телефон.